Здравейте и добре дошли отново в канала. Лятната ни ваканция наближава и тази година решихме да сме малко по-подготвени. След няколко пътувания и къмпинг приключения разбрахме какво ни липсва и какво може да направи нощувките ни по-комфортни, особено когато пътуваме с децата. И за това днес ще ви покажем една нова придобивка за нашите пътувания – надуваем матрак от Decathlon. Първо отидохме да го купим, след което решихме да не чакаме до ваканцията, а да го тестваме предварително. Днес ще ви покажем една покупка, която отдавна искахме да купим и да пробваме. Струва 150 евро и сме много любопитни дали изобщо ще пасне тук. Идеята е проста. По време на пътуване и къмпинг да може бързо да превърнем колата в удобно място за спане. Звучи добре на теория, но нека видим сега как е в действителност. В това видео ще видите как го подготвяме, как го пробвахме и дали според нас изобщо си заслужава. Преди година бяхме с друг матрак и като цяло бяхме доволни от него, но имаше един голям минус. Заемаше много място в багажника и винаги трябваше да запълваме празните пространства с възглавници или други неща, за да не остава празно и да не се хлъзга. По принцип, като за начало не беше лош вариант, но не беше и най-удобният, особено когато пътуваш с деца и всичко трябва да става бързо и практично. Затова сега сменихме с този надуваем матрак от Decathlon и разликата е доста осезаема. Още когато го купихме, децата веднага се развълнуваха и го носиха сами до колата. После го прибрахме в багажника. Доста им хареса като нова играчка и това направи целия процес още по-забавен. Най-хубавото е, че се надува много лесно, за около от 1 до 2 минутки с уста. Ако искаш още по-бързо, може и с помпа. Това е супер удобно, особено когато си уморен след път и искаш бързо да подготвиш мястото за спане. След като се облегнахме на него за първи път, веднага усетихме разликата. Стои стабилно, не се мести и спането е много по-комфортно. Предишният матрак, въпреки че не беше лош, винаги изискваше да го наместваме и да запълваме празните места. Сега това с този матрак почти изчезна. Единственият малък минус е, че остава леко свободно пространство в края. Но това лесно се оправя с 1-2 възглавници или нещо меко отстрани. Ама честно казано, това изобщо не ни пречи вече. Като цяло този матрак ни спести доста нерви и време. Прави къмпинга по-организиран, по-спокоен. Особено когато си с деца и трябва всичко да става по-бързо и лесно. В момента сме почти готови за нашето пътуване. Останаха не само 2-3 неща, които чакаме да пристигнат и честно казано това усещане преди тръгване е най-хубавото. Всичко се подготвя, всичко се подрежда и започваш да се представяш самото пътуване. Хареса ли ти, мамо, леглото? Удобно ли е? Ти какво мислиш? Хубаво, удобно ли ти е? Да. Всички се настанихме върху матрака да го изпробваме. Децата бяха много щастливи и нямаха търпение да скачат и да се излежават. Поседнахме заедно и започнахме да обсъждаме дали наистина си заслужава покупката и какво ще ни трябва за предстоящия къмпинг. Удобен е, стабилен е и определено ни дава повече комфорт от предишната ни подредба. А най-хубавото беше да видим колко са развълнувани децата за предстоящото пътуване. А за да я няма тази кочина тук от куфари, ще трябва да се сложим багажника. Вижте кемперите тук. Това направо там е наистина трепач. Колко е дълго, човек. И това си е нашата принцеса. Доста работа си ни върши. Докато ние си правим матрака, хората си оправят кемперите.
Нека те да не завиждат. Нашето е по-интересно. А това е уникалната протеинова здравословна пица по рецепта на моят съпруг. Ще ви я снимам и ще я кача като шорт, за да я видите. Прибирането също е много лесно. За около 5 минутки. Всичко се сгъва и влиза обратно в чантата. Много е удобно, защото има надписи, така че няма как да се объркаш кое откъде влиза. Просто го изкарваш, използваш го и после обратно в чантичката. Без излишно чудене. Разбира се, че първия път е малко по-трудничко, защото човек не знае откъде да тръгне, но после вече му намираш цаката. Като цяло този матрак ни спести доста нерви, доста време и доста място в багажника. Честно казано, очаквахме да бъде малко по-трудно. За няколко минути матракът беше обратно в чантата си. Точно тогава вече бяхме почти сигурни в решението си. Лесен за надуване, лесен за прибиране, удобен за спане и не заема много място. Разбира се, има дребни неща, които могат да се подобрят, като свободното място в края, но това изобщо не е нещо, което би ни отказало. Накрая се спогледахме и решението ни беше единодушно. Матракът остава при нас. Определено ще го вземем на следващото ни приключение и нямаме търпение да го изпробваме в истински къмпинг условия. А съдейки по усмивките на децата, май и те вече са напълно готови за път. А вие, ако обичате семейните пътешествия, не забравяйте да се абонирате за нашия канал.